усмивка. От 3 месеца ни делят от емблематичното 25-то ювилейно издание на международният фестивал Пирин Фолк Сандански. От миналата година D&K Media Group и Fan Folk TV са основни организатори на престижния форум. Нашата камера се срещна с директора на фестивала, господин Ненчо Касъмов. Вижте какво сподели той. Казвам здравейте на господин Ненчо Касъмов, директор на фестивала Пирин Фолк. Здравейте! Повода за нашата среща е 25-то юбилейно издание на фестивала. Как върви подготовката? Здрасти! Подготовката върви вече от 2 месеца, събират песни. На 13 май ще бъдат селекционното жури ще ги избере. Върви доста добре. Както знаете, тази година ще има и детски Пирин Фолк. Има доста голям интерес от децата. И като цяло ще бъде едно юбилейно издание, направено в 3 дни. Доста интересно и доста хубаво. Казахте детски Пирин Фолк. Колко участници са заявили кандидатурите си? Кандидатурата са доста деца. Над 50 деца до сега има записани, но селекционното жури ще избере най-подходящите деца. Всички те ще се явят на живо, ще пеят и вече те ще изберат кои ще участват, кои ще са достойните за сцената на Пирин Фолк Сандански. А песните, които те ще изпеят, отново на македонска основа, фолклорни песни или авторски? Повечето от децата, които са заявили песните, са фолклорни песни, но има и мисля, че има и няколко авторски песни, което не пречи да се явят на такава сцена с авторски песни. Добре дошли в Сандански, приятели, в този чуден град. На песента баятели, да бе в този свят. На песента баятели, запейте всички са. Има ли голям интерес сред възрастните, които ще участват в двата конкурса за авторска македонска песен и изпълнителско изкуство? Както знаете, ние сме за втора година организатори на фестивала и сме подали ръка към всички музикални компании, към всички изпълнители. Доста голям интерес тази година, има доста желаещи да участват, обаждат се постоянно. Вече селекционното жури, кой ще избере да е достойния за Пирин Фолк, това вече аз не мога да го кажа. Казахте, че на 13 май ще се проведе селекцията. Колко участници ще изберат? Както миналата година, селекционното жури от 5 човека, те седат цел ден, ако не им стигне един ден, два дена, и прослушват, избират и остават. Но идеята на селекционното жури по принцип и на фестивала Пирин Фолк е да съхранят традициите, да се върне към корените на македонската музика и да се слушат все повече и повече хубави авторски македонски песни. 25-то юбилейно издание. Какви изненади сте подготвили за зрителите? Тази година фестивала ще е в 3 вечери. Първата вечер ще е детския конкурс, както казах. Втората вечер ще са двата фестивални тура за изпълнителско и за авторска македонска. И третията вечер ще бъде гала вечерта. Хубавото е, че на тази година за 25 годишната ще бъдат изпети 25 емблематични песни. Ще има доста интересни стари изпълнители. Поканили сме доста и от хората, които са създали тези хитове като композитори, защото без композиторите и без текстописците не може да има хубава песен. Съответно и самите изпълнители. За сега интерес е много голям. Всеки от по-старите изпълнители, които съм се обадил и съм ги поканил, всеки е потвърдил своето участие и хората ще могат да видят своите любимци от годините, от самото създаване на Пирин Фолк и от самото създаване на голямите хитове на Пирин Фолк. Може ли да назовете някои от имената, които ще изпеят тези 25 емблематични песни? Примерно, за сега
да кажа, примерно, Валентини Севдалина Спасови, Лия, Георги Гоцев с прошки. Доста, доста. Значи с всеки, който съм говорил, всеки потвърдил, че ще дойде, ще участва. Тук е въпрос на малко на организация тук в последния месец, да се дотушат нещата, но хората ще останат много доволни да видят тези хора на тази сцена и тези хора заслужават да са на тази сцена, защото са дали малко или много за приноса на Пирин Фолк. Миналата година летният театър беше пален. Очаквате ли тази година отново да се напълни и да оправдаете очакванията на хората? По принцип това е така. Летният театър беше пален миналата година и тази година няма да остане празен. Убеден съм в това. Както знаете, общината положи доста труд и миналата година летният театър заприлича това, което трябва да е. И хората го усетиха с самото присъствие там, че има атмосферата и духа на Пирин Фолк Сандански. Миналата година фестивал се излъчваше наживо по 4 телевизии, както и в YouTube. Тази година също ли ще бъде по 4 телевизии или? Горе-долу така ще е, само ще запазя тайна в които. Едната, която двете телевизии, които твърдо ще излъчват Пирин Фолк, са Фен ТВ и Фен Фолк ТВ. Какво остава да подготвите още до началото на Пирин Фолк? Има много неща да се подготвят. Най-важно песните се изберат и участниците, които са, защото с децата, с малките е малко по-трудно за работа, но и по-хубаво за работа. Нали, да се представят, защото все пак е първо издание и хората ще го гледат с желание и нали, трябва да сме на ниво. Добре, какво си пожелавате на вас и на всички участници? По принцип на всички да се пожелава здраве, защото без здравето не може и който работи и иска да постигне нещо, ще го постигне, да създадат, да се представят хубаво на Пирин Фолк Сандански и успех! Фолклорна усмивка.